Здравейте, казвам се Йордан Иванов и свалих 14 кг с програмата на Номера Криоцентър. Казвам се Йордан Иванов, на 35 години съм, занимавам се с онлайн платформа, най-големият туристически портал sunnybeach.com. Записах се в програмата, защото за последните 2 години купих повече от 25 кг, което съответно повлия изключително негативно на здравословното им състояние. Опитах редица неща, за да намаля килограмите, но за жалост без успех и затова реших да се запиша в програмата. Програмата започна, разбира се, предварително с консултация от специалист от тяхна страна. Стартираме с 3D скенер, който прави детайлно моделиране на тялото на човека и отделно измерва изключително много единици, като телесна маса, омазняване и доста неща. Аз ползвах процедурите на криокамерата и светлинната терапия, комбинирано за по-голям ефект. Първите резултати забелязах още след 4-та процедура. Ефекта, освен чисто за отслабване, е изключително полезен като анти-ейдж и противовъзпалителни процеси, стари травми, спортни. Много бързо се разбира ефекта. По време на процедурата свалих от 20 дни 14 кг, към момента вече съм свалил 22. Да, анти-ейдж ефекта е изключително хранващ кожата, изключително ефективен. Също така противовъзпалителните, лекува стари травми, облегчава болки от стари травми. Не бих казал, може би в началото, докато свикнеш с криокамерата, тъй като тя е на минус 75 градуса, за 4 минути и 30 секунди си вътре, но в летните месеци да кажем, че е доста добре. Задължително го препоръчвам не само за хора с проблеми с наднорменото тегло, препоръчвам го и за хора, които наистина искат да обърнат внимание на здравето си, да обърнат внимание наистина на значимите неща,